Здравейте, мили момичета! Днес ще си говорим за влиянието на бременността върху пикочно-делителната система. Както стана ясно, бременността е едно състояние, което натоварва целият организъм на жената, слава Богу, за кратко време и напълно възстановимо след раждането. Бъбреците търпят също съществени изменения под влияние на хормоните прогестерон, релаксин и простациклин. Леко се оголемяват и хипертрофират, което става за цялата бременност, и няколко дни след раждането те възстановяват своя обем. За сметка на оголемения бъбречен обем се увеличава гломерулната филтрация и около 50% се повишава бъбречния кръвоток, което от своя страна увеличава екскрецията на различни елементи през бъбреците, най-вече урея и креатинин, които пък съответно спадат в серума на жената. Нормално бъбрека не пропуска глюкоза, но при някои състояния, например при диабет, това се случва. При нормална бременност около 20% от жените също се наблюдава глюкозория, което значи, че те се държат като диабетички, без да са такива. Частички глюкоза, молекули глюкоза излизат в урината и това нещо се забелязва при рутинните изследвания. Кавалната компресия, която се появява вследствие на оголемяване на растяща матка по време на бременността, също се отразява на бъбречната екскреция и бъбречната филтрация, притискайки уретерите механично. Под действие на хормоните, които изброих преди това, се получава една дилатация на пикочните пътища и най-често това се визуализира в дилатация на легенчетата и на уретерите. Тази дилатация създава възможност за една стаза, задръжка на урина в тези органи, а всяка една задръжка на урина може да доведе пък до последваща натрупване на бактериална инфекция и оттам да се получи инфекция на пикочните пътища. Двата бъбрека не са натоварени еднакво. Най-често проблема се явява в десния, тъй като матката е физиологично на декстроротация по време на бременността и механично притиска уретера, а пък в ляво сигмоидалното черво, част от дебелото черво, пък е като една възглавничка, която служи леви уретер да не бъде така добре компресиран от матката. Тази стаза, водеща до инфекция, се следи рутинно по време на женската консултация с рутинните ежемесечни проследявания на урината и при най-малкото съмнение за такава начална инфекция, дори без симптоми при пациентката, при откриване на бактерии, които са в сигнификантно количество, независимо, че пациентката няма оплаквания, трябва да се проведе съответното лечение. Пикочният мехур също търпи съществени изменения. Неговата стена хипертрофира и това води до намаляване и редукция съществено обема на пикочния мехур. От тук се получава така наречена пикочна инконтиненция, която всъщност се изявява в непроизволно изпускане на урина. Много често в последните месеци на бременността това се бърка и с преждевременно спукване около плодния мехур и много пъти пациентките не могат да диференцират дали това е околоплодна течност или урина. Не се притеснявайте, това може да бъде разбрано при посещение в кабинета при съответния специалист, който ще направи нужните изследвания.